Някой детайлър може да поставя керамични покрития, които нямат силна хидрофобност и други, които имат силна хидрофобност. Едните силикатни, другите на силиконова. Това не означава обаче, че клиентът е излъган или че не му е поставено керамично покритие. Просто нямат хидрофобност. Това, между другото, се прави умишлено от производители, примерно, когато продават керамични покрития на дилърства, на големи представителства, които държат на плац огромен между 2 и 3 хиляди автомобила, искат да ги защитят от всякакви петна, киселини, дъждове, птичи екскременти и така нататък. Нали? Не искат да имат силна хидрофобност, защото когато имат силна хидрофобност е предпоставка защо всички захирите трябва да кажа птичи лайнали. Производителите на керамичните покрития правят такива, които нямат силна хидрофобност, умишлено, защото дилърства, шоуруми с много хиляди автомобили, 2-3 хиляди автомобила, не мога просто. Вижте как стои. Всъщност много дилърства използват точно такъв тип покрития, които нямат хидрофобност, защото ги апликират на автомобили, които стоят на външни огромни паркинги, и хидрофобността е предпоставка за водни петна. Но комбинацията от дъжд и слънце в последствие е предпоставка за огромни петна, които в последствие трябва, за да се махнат, трябва да се полира автомобила. И затова много покрития нямат, са така направени, че да няма хидрофобност умишлено.